Елена Илиева е млада и талантлива изпълнителка от Шопския край. Скоро тя ще бъде гост в Между нас казано. А сега вижте в аванс какво сподели тя пред нашата камера за новите си песни. Отишла е Ганка, Ганка по спаланка, праморна седянка, Ганки мори вре. Седнала е Ганка, на край на полянка, подебела сянка, Ганки мори вре. Днес ще ви срещнем за първи път с младата певица Елена Илиева. Как се запали по народната музика? Запалих се по народната музика преди 6 години, когато започнах да се занимавам. Поканиха ме в местното читалище в квартал Славовци да пея в групата фолклорната и оттам започнах да се занимавам. След това реших да започна и професионално, като кандидатствах в Югозападния университет с народно пеене. В какво семейство си израснала? Дали корените там на любовта към народната музика не идват оттам? За момента няма никой, който да се занимава. Според легендите, моят пра-пра-дядо Илия е свирял на кавал и оттам може би са дошли моите певчески корени. Но за момента няма друг, който да се занимава, освен мен. Подпрела се Ганка, на една пиданка, извадила гаванка, Ганке мори бре, похапнала. Кои са любимите ти народни певци? Моите любими народни певци са Кремена Станчева, Бог да я прости, Олка Борисова, Радка Алексова, Гергана Димитрова от Ева квартет. Това, че си от Шопския край и Шопската фолклорна област ли най-много ти лежи? И на глас, и на желание? Да, по принцип Шопската фолклорна област е, като аз съм си чиста шопкиня. Без кореняка, както се казва, и затова си обичам повече шопските песни, но наскоро прибавих и тракийска фолклорна област към репертуара си, но смятам, че всеки трябва да пее фолклорната област, която най-много му лежи. Какви са песните, които заснехме днес? Две от песните са авторски, чието автор е моят баща Божидар Илиев. Ганка по спаланка и Градушка нека да те бие са техните имена, които бяха записани миналата година и чието аранжимент е на Костадин Генчев. Като участие в музиката имат Христина Белева, Петю Костадинов и Петър Митов, Тъпън. Третата? Третата е, се казва Ой, добро, добро. Тя е от Тракийската фолклорна област. Народна песен си е. Това е една от първите песни, които научих в състава, за който споменах преди малко, в който започнах да пея преди 6 години. Много ми хареса тази песен, лежеше ми на сърце и реших да я запиша. А работила ли си с други музиканти, освен тези, които спомена преди малко? Не, тъй като преди пеех предимно акапела. Откакто започнах да правя записи, работих с Костадин Генчев и музикантите, които изредих. Сепнала се Ганка, станало заранка, свършила се дянка, Ганке мори бре. Тръгнала си Ганка, Ганка по спаланка, тръгна от седянка, Ганке мори бре. Млада си, талантлива си, докъде стигат амбициите ти? За какво мечтаеш? Винаги съм казвала и ще продължа да казвам, че времето е това, което ще покаже какво ще се случи за напред. Аз не обичам да говоря за това и оставям всичко на времето. Това значи ли, че ще минеш в друг жанр на музиката? Нищо не се знае.